Привет на всички мои абонати и гости на моя канал. Здравейте, приятели! Аз съм Дара, за тези от вас, които за първи път попадат на мое видео. И нека днес да направим една подредба. Ако вие имате съперница или съперник, ще помоля мъже и жени да обръщате към вас. И не знаете какво се случва и какво ще се случи занапред в това трио при вас. Нека да попитаме картите и висшите сили, как те виждат нещата и какво ще ви насочат, какво ще ви покажат за бъдеще. Нека да погледнем вашите енергии на тримата, какви са в момента. Мисля, че да започнем с вас, вашата енергия. С енергията на човекът, мъжът или жената, с които вие сте заедно, може би не сте заедно, но знаете, че имате съперник, съревновавате се за неговото сърце, за неговото внимание, и съперникът или съперницата, които са срещу вас, и тяхните енергии. След това ще разгледаме ситуацията, ще положа по няколко карти. В момента вашите енергии. Вие сте хора, които в момента стоите, може би си почивате. При някой от вас ще се проиграе, че може би и боледувате. Били сте в една напълненост, в едно семейно щастие, но нещо се е разболяло, казахме, в вашата връзка или заради някаква ситуация. И сега сте решили твърдо така да се отправите напред. Имате своите планове, направили сте се ги, ето ги. Имате и посоката, към която да тръгнете. Но точно в този момент виждаме, че вие си почивате, но усещате някаква надвиснала заплаха по четвърка мечове. Нещо ви притеснява. Дори да бездействате, вие го обмисляте и то много интензивно. Човекът, за когото вие питате, за когото вие гледате, също така той в какви енергии, той води своята битка, затворил се от света или пази някаква тайна и се мечтае, но това, което се мечтае, е тайна за вас. И той се бори много ожесточено така за тази своя мечта. И казахме, която е тайна, вие не знаете. Или в неговата енергия също така присъства и тази тайна жена и казахме, това е вашата съперница. Или съперник, моля приемете. А тя в какви енергии е? Било е в едно такова слънчево, приятно, било е в една семейна атмосфера, защото знаем карта Слънцето, това е картата на семейството. Било е за дружие, било е в съюз с този човек, но сега вече точно в момента и при нея има страхове, и при нея има неясноти, и при нея има много заболености, някакви тайни иска да разгадае също така. Свързано и с тази ситуация ни показват картите. И нека да попитаме картите и висшите сили. Видяхме, че вашите енергии така са доста различни. Нека да попитаме човекът. Мъжът, жената казах, вие си знаете, разкладът е общ. Човекът, какво мисли за вас? Да го попитаме, да ни каже той самият, който и да е мъж, жена, казахме, какво мисли за вас? Какво мисли за съперницата? Също така да попитаме, какво чувства към вас и какво чувства към съперницата. Не се сещам, не мисля, че не съм правила скоро този разклад, но нека да погледнем, който го интересува, да изгледа видеото до край. И също така да го попитаме как ще действа, моля, карти, висши сили, разкажете ни как той ще действа към вас и как ще действа към съперницата. Така по-накратичко да разгледаме тази ситуация. Как ще действа към вас, как ще действа към съвет. Първо, какво мисли за вас? Ще допълня. За вас той мисли, че вие се карате по всяко време. Той е много воинствено настроен към вас. Ето, погледнете, сложил се е тая боксова ръкавица. Рязък, отсичащ. Караници, скандали, така през цялото време е имало и до този момент. Не сте на една страница просто с него.
И всеки така се е отделил, не мислите в една насока. И също така, той мисли, при някой може да се проиграе при други човести, тайната жена, ако сте любовница. Казах, моля, хиляди съдби, общ разклад, приемайте вашето. И той мисли за вас, че вие сте тайна, че вие сте така тайната жена, скритата жена. А при други казахме, където иска тайни срещи, в хотел, в мотел, някакси така скрити от обществото да се виждате. А при другата половина видяхме, че той, ако сте в семейство, е бил и до сега може би е все така воинствено настроен, готов за бой, винаги да опонира, винаги да става на неговата, устоява своето. Ако го обвинявате и в лъжи, в тайни, той винаги така се измъква и то с една арогантност. Нека да погледнем какво мисли и за съперницата, какво чувства към нея, какво мисли за нея. Там той мисли, че нещо неочаквано, пропаднал шанс има към нея. И също така какво мисли? Той е във връзка, той е във връзка с нея, той не е във връзка, отива, връща се. Нещо такава е връзката, някаква неустановена. И мисля, че тази връзка дори се е разрушила, ето, неочаквано. Както е било така дъга цветно, както и на нея е било слънчево в съюз, изведнъж нещо е станало, тряснала е тази звикавица и там нещата са се разрушили. Но това е било една непланувана любов при него. Една непланувана любов, но и там той отива, връща се. Просто и там нещата не са стабилни, не са така и стабилизирани. Какво чувства? Какво чувства към вас? Нека да погледнем този човек. Неговите чувства към вас. И при вас така. Ето, погледнете. То е студено, то е горещо. Отново, както и при нея, така и при вас. Този човек явно не може да се установи и получава смесени сигнали и не знае какво иска от вас в отношенията си към вас, в отношенията си към чувствата. Той не знае какво иска. Обаче му се проявява така и понякога и ментална чистота. И иска едно изчистване в своят мозък, да се установи, да престане явно тази люлка между двете персони. Казах, мъже, жени, моля, приемете вашето. Той иска едно изчистване. Иска едно изчистване в неговият мозък, за да прекрати тези деструктивни събития, които са се случили при вас. Да прекрати, може би, и това изчистване, но все още и той не е така ментално изчистен. Нека да погледнем какво чувства вашата съперница в този разклад. Ами там, да, ето казахме, той е във връзка, отива, връща се. Било е нещо неочаквано, нещо непланирано, което се е провалило, тряснала някаква светкавица. И е станало, ето, няма бъдещ прогрес, няма действие там. Всеки си спазва своите правила и се чувства някакси така, че го дърпа тази връзка с едни вериги надолу. И също така какво мисли, какво чувства към нея, той чувства, че е в мрак там. И не знае какво става. И не е знаел какво става в тази връзка, защото тя е била непланувана, ето то се излезе. И отначало там е било слънчево, там е било един съюз така също и по енергията на съперника, съперницата, като гледаме. Но в момента вече този човек чувства, че ни вериги го дърпа назад и също така не знае какво става. Чувства се изгубен. Ето, погледнете, той се чувства изгубен. И не знае какво става. Затова иска и това ментално изчистване към вас. Тук също не знае какво става. Явно той е застинал някъде по средата между вас двамата, двете. Просто е по средата на нищото в момента този човек. Как ще действа към вас, да погледнем? Ами той ще иска едно придвижване към хоум, към семейство, към едно общо семейство, към едно общо бъдеще. Но иска да се премести, да се премести при вас. Ето, да стоите така прегърнати с тези пуканки. Така ще действа и занапред в тази насока. След това ментално изчистване, казахме. Но явно се опасява вие да ни кажете, стига достатъчно, до тук беше. Ето.
Просто не знае как, дали това нещо няма да бъде твърдо, ако действа така към вас, да бъде твърдо отблъснат и вие да кажете стига до тук беше, защото явно доста време е така прескачал от цвят на цвят, така да го наречеме, и да погледнем как ще действа и към другата страна. Към другата страна той ще бъде един Казанова. Той явно ще отиде там да му подигат егото, да му гаделичкат егото, да му повдигнат самочувствието. И също не знае какво ще иска, просто ще ходи за забавление така, защото е един Казанова, ето. Просто си е един Казанова самият човек. И ще има онлайн връзка също така. Така ще действа. Онлайн и ще ходи като един Казанова, но нищо сериозно не излиза. А тук той ги обмисля много сериозно нещата към вас. Така показват днес картите, такава енергия си хваща. И нека да погледнем действително какво ще се случи. Действително какво ще се случи за бъдеще между вас и този човек. Моля, карти, вие ще се ли подскажете, вие ще го отблъснете ли. И въпреки всичко казахме, той и да се изчисти съзнанието отново ще има казани истини наполовина. Но ще затворите една глава. Вие ще затворите това минало, което е станало между вас. Ето. Ще затворите една глава от вашия живот и ще започнете да пишете нова история. Ето. Ще се чукнете ето с тези чаши с вино, ще отидете на романтична среща на ресторант и просто тези лъжи, това, което е станало при процент от вас, да кажем, при някой, който желае, защото вие ако кажете стига, просто този тост няма да се състои. Но ако вие решите да продължите с този човек, нещата ще се развият в положителна посока. Ще затворите едната глава от книгата на съдбата, от вашата обща съдба заедно и ще пинете, така ще отпиете от това вино и този тост за вашето съдружие. Това ви се дава за бъдеще. И нека да погледнем какво ще стане, защото тук видяхме, че той е един Казанова, че ще има онлайн обаждане, как ще се развие ситуацията за бъдеще при тях. Ами как? С едно шпиониране, ето погледнете, дали тя ще го спионира или той ще я спионира, ще поддържат онлайн връзка. Казанова, знаем, той ще се проявява като Казанова към нея, казахме, за да му повдигнат самочувствие, да му повдигнат и самото его. Ще се проверяват онлайн акаунти и още как ще се развият. Просто той няма да последва и своето сърце този човек към другата страна. Така ще ги обмисля нещата, ще вкара логика в неговите действия. Защото видяхме, че той самият не знае какво става, видяхме, че той самият е в мрак и по някакъв начин така ще размисли, ще има шпиониране, казахме, ще има и някакви срещи прояви, но просто нещата. Нека да попитаме картите също така. Моля, карти, подскажете как ще завършат там нещата. Знам, че това ви интересува. При вас видяхме, то е ясно. И тотално как ще завършат нещата между този мъж и тази жена. Какво ще стане между тях? Ще се проточат нещата във времето. Не мислете, че ще стане сега и на секундата. То се показва и по другите карти. Някой ще се прави на шут, да, защото видяхме, че той си е Казанова, ще се прави на шут. Ще има някакво въздържане известно време между тях, ще има въздържане вече, ще започне на въздържане, но ще се положи работа, ще се положи труд, защото те ще са усетили, че има бумеранг лети към тях. За този бумеранг е работен, защото те са си изработили това, което ще полети към тях. И ключът, ще има ключ за разрешение след тази обратка, но ще започнат тяхната връзка да боледува. Казахме, то се вижда on и off, тяхната връзка ще започне да боледува и ще имат неприятности също така помежду си, ще има шпиониране, ще има следение. Как ще завърши?
Как ще завърши? Той ще се проявява, ето отново излиза самият Казанова, тук отново излиза. И тази връзка ще прекъсне рано или късно, защото няма основа, няма стабилност. Ето, кръста се пада, край. Край, свършва. Мъжът ще сложи край и кръст. Самия той ще сложи край и кръст на тази връзка. Последните две карти. И така, скъпи мои, това е ситуацията с вас, с вашата съперница или съперник и човекът, за който вие си мислихте. Нека да ви изкараме карта съвет. Просто една-две карти. Какво ще ви посъветват ангелите и архангелите? Да чакате така, как да се стимулирате сами, за да подобрите вашето самочувствие така в тази връзка. Какво да очаквате? Моля за съвет, как да действате. Ето какво ви казват. Дайте на вашата връзка шанс. Ето. Това ви казват ангелите, архангелите първата. И трябва да работите за вашите партньорски отношения. Това ви съветва днес ангелите и архангелите. И още. Но първо трябва да обичате себе си. Ето, погледнете какви точни и ясни съвети ви дават висшите сили днес. И тогава вече да обичайте вас на първо място, поставете вас, самите вие трябва да сте на първо място. И след това дайте шанс на вашата любовна връзка и тя ще ви се стори още по-атрактивна и ще ви се стори още по-привлекателна. Защото той тук се видя. Тук се видя, че той желае това придвижване. И нещата при тези, които не са семейни, ето погледнете, ще завърши с брак. Брак или много сериозно обвързване, защото знаем сега бракът не е много популярен в наши дни. Но аз, скъпи мои, съм много доволна от това, което се падна за вас. Защото знам, че винаги, когато има такива ситуации, това са много тежки ситуации и просто ние някак си живеем паралелно с нашия свят, с нашата съдба, която ни е начертана, защото психически се изтощаваме, психически се тормозим, психически се стресираме така и това е много лошо състояние. Но ето погледнете, бъдете оптимисти, вярвайте хора и всичко това за вас показвате висшите сили, ще ви бъде дадено, ще бъде изпълнено. Аз ви желая здраве и благополучие.